Кои са петте най-важни неща, за които трябва да помислим преди да резервираме полет? Вторият въпрос, който зададохте е: какви дестинации си планувал за тази година и защо точно тях? Трудно ли е да популяризираш канал на тема пътуване? Каква е вашата най-любима форма на пътуване? Самолет, влак, автомобил или нещо друго? Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Миналата седмица в социалните си мрежи ви бях казал, че може да задавате различни въпроси на тема пътуване, а аз тази седмица във видео ще отговоря на всеки един от тях. А за тези, които не ме познават, аз съм Емко и се занимавам през последните 2 години с заснемване на видеа на тема пътувания и вкусна храна. Може първо да ме последвате в социалните мрежи Facebook, Instagram или TikTok, както и да се абонирате за канала ми с камбанката, защото по този начин много помагате за разрастването на канала ми. И сега да продължаваме към въпросите, защото този път сте задали много интересни. Първият е: коя е следващата дестинация, която ще ни покажеш? Следващата дестинация, която ще ви покажа, това е Литва, столицата Вилнюс. От няколко години искам да посетя тази дестинация, но някак се не ми оставаше време, но тази година реших за католическият Великден да прекарам там 4 дни. Ще бъда с приятели, запланувал съм няколко интересни видеа, както и ще се постарая да снимам едно от любимите ви, което е: какво можеш да си купиш за 20 евро от чужбина. Вторият въпрос, който зададохте, е: какви дестинации си планувал за тази година и защо точно тях? Казах, първо е Литва. След това, края на април месец, имам едно интересно пътуване до Германия. Ще отидем до Мюнхен. Аз вече имам доста видеа от там, но основно са от зоологически градини или коледни пазари. Този път искам да се съсредоточа върху самият град, защото той наистина предлага много интересни неща. След това ще има и допълнително видеа от Финландия и Естония. Защо Финландия? Защото живея тук, също има от тук какво да ви покажа. Аз не съм ви показвал много неща. А от Естония, там просто ми е по-скоро като втори дом, защото по-често напоследък пътувам до Естония, отколкото в България. Причината е, че просто само с кораба си за 2 часа там и е близко, много интересно. От Естония също има много видеа вече в канала събрани. След това от България ще има доста интересни видеа, нови проекти. За тях няма да издавам все още, но очаквайте през лятото. Това са дестинациите, които са ми резервирани до юни месец, а след юни какво предстои? Скоро и аз ще разбера, но със сигурност ще има някой остров на почивка. Колебая се между Палма де Майорка с Ибиза или остров Мадейра, но това предполагам, че съвсем скоро ще резервирам и ще имам по-точна ясна представа къде ще отида, както съм запланувал да направя и едно пътуване до Прага. Третия въпрос е: коя е дестинацията, която не би посетил никога? През последните години се научих да не казвам думата никога, защото човек никога не знае какво ще се случи след време. Хората също се и променят. Но на този етап бих казал, че не бих посетил държава в Азия или Близкия изток. Някак си не са по моята част. Аз обичам да си пътувам и с Европа. Предпочитам някой по-далечна дестинация, нещо по-различно, но за това ще разберете малко по-нататък в някои от следващите въпроси. Откъде е по-лесно да се пътува? От България или Финландия? Това е доста интересен въпрос. Бих казал, че зависи на къде искаш да пътуваш. Ако искаш да посетиш някой по-екзотична и по-далечна дестинация, със сигурност Финландия е много по-лесно. Просто имат директни полети до много азиатски страни, както и до Америка, до различни дестинации.
Но ако искаш да пътуваш вътре в Европа, със сигурност от България е много по-лесно, защото първо всичко е много по-близко, поради причината, че България се намира в сърцето на Европа. Нали? Не е точно сърцето, но близко до сърцето на Европа, докато Финландия е доста по-на север и примерно от тук да отида до Испания ми отнема около 4-5 часа полет. Също така от България цените са доста по-ниски, отколкото от Финландия. Просто стандарта на живот тук е много по-висок и самолетните билети, разбира се, също са даже понякога и двойно по-скъпи. Топ 5 дестинации за лятна почивка. Бих казал, това са Малта, Гърция, България, Италия и Португалия. Естествено, до Испания също много обичам да пътувам, но за мен по-скоро Испания е по-зимна дестинация, защото там и през зимата е много хубаво и топличко. Нали? Пак зависи в коя част на Испания пътуваш, но примерно аз най-често пътувам до Канарските острови или до континенталната част, където е Малага, Фуенхирола. Там е доста така приятно зимата. Значи в Малага преди 2 години бях, февруари месец и беше 20 градуса. Следващият въпрос е: коя е мечтаната ти дестинация и защо точно тя? Те са 2. Малдивите и Нова Зеландия. Нали, клише, Малдивите, лукса, не знам си какво. Не, аз не искам да отида заради тези неща. Аз искам да отида да се насладя на красивите сини лагуни и палмови плажове. Просто за мен Малдивите е едно райско кътче, където никъде другаде на света го няма. Нова Зеландия, защо искам да я посетя, искам да отида в някой винарна изба, примерно на Бабич или Вила Мария, и да се насладя на хубаво новозеландско вино. Това ми е някакси мечта от много години. Също така и Нова Зеландия може да предложи и много интересни неща, най-вече природни забележителности. Следващите 2 въпроса така са доста сходни. Коя дестинация, град, държава ти любима и защо? И коя дестинация ви допадна най-много? Има ли място, на което искате да се завърнете? Определено моята любима дестинация са Канарските острови. Бил съм на 4 от 7-те основни, 3 пъти на Гран Канария и по 1 път на Тенерифе, Лансароте и Фуертевентура. Някакси това е любимото ми място, защото хем е екзотично и хем не е чак толкова далече от Европа, само на около 3 часа полет от континентална Испания. Другото нещо, което е, до там много лесно може да се пътува, защото това е специална територия на Европейския съюз, понеже е към Испания са тези острови и много лесно се пътува само с лична карта. Там също е и в евро и доста безопасно. Това са и островите, на които няма нито едно отровно животно или растение, което е рай, както и за ваканции с малки деца. И 4 острова, на които съм бил, са така някакси коренно различни. Много ми харесват. Винаги, когато се тръгвам оттам, някакси чак ми се реве, не ми се връща. Просто там магията е много голяма. А за тези, които ме познават и са гледали видеята ми, даже есента прекарах 3 месеца на островите. Има много видеа, много информация за тези места, може да ги погледнете в канала ми. Следващият въпрос е: кое е най-интересното място, което се посетил и защо? Определено бих казал, че най-интересното място за мен на този етап беше Канарският остров Лансароте. Един ден си бях резервирал тур с автобус да посетиме централната част на острова, където са именно и активните вулкани. Там всичко наоколо беше черен пясък, черни вулканични камъни, както и най-различни интересни червеникави и зеленикави минерали. Когато посетих това място, аз имах чувството, че съм на Марс, а не на планетата Земя. Наистина там беше нещо рай, но не този рай, който сме свикнали да казваме, примерно сини лагуни, палми и бели пясъци.
Там наистина е някакси магично място. Може след като изгледате това видео да погледнете в канала ми, имам точно специално видео само от това място, където са вулканите на остров Лансароте. 10-тият въпрос е: каква е вашата най-любима форма на пътуване? Самолет, влак, автомобил или нещо друго? Първо, аз с автомобил не обичам да пътувам на дълги разстояния. С автомобил ми е окей, примерно до 2-3 часа, ако е повече, някак си не е моето нещо. Естествено, най-много обичам да пътувам с самолет, защото това е най-удобният и най-бърз транспорт. А след него бих казал, че обичам да пътувам с влакове и колкото и да ми се смеете, много си обичам нашето българско БДЖ. Може да се стига бавно, но е много по-приятно с тези купета, особено ако сте някой компания. Защото в последно време така на запад абсолютно всичките влакове са направени като в автобус и просто няма го това усещане на влак. Но определено предпочитам влак, какъвто и да е, отколкото кола. Следващият въпрос е доста интересен и даже бих казал, че ми е любимият. Кои са 5 най-важни неща, за които трябва да помислим преди да резервираме полет? Първото нещо преди да резервирам полет и преди да започна да организирам някаква дадена почивка е да гледам да бъде безопасно място. Аз не съм от хората, където обичат така по по-небезопасните места да ходя, примерно като Мексико или някакви тропически гори, където има най-различни отровни животни, растения и така нататък. За мен на първо място винаги е безопасността ми, когато пътувам до дадена дестинация. Второто нещо, което напоследък започнах да гледам през последните години, е дали има някакви ограничения в самата държава. Защото през последните години така стана, че има най-различни ограничения доста често на различни места. Примерно COVID беше, там беше такава обърквация всичко, всяка държава беше нещо съвсем различно, сертификати, вакцинации, тестове и така нататък. Другото нещо, което е след това започнаха войни, прямо в момента не може така да се пътува до Украйна, Русия. Другото нещо, което е прямо в момента в Исландия, със сигурност има някакви ограничения поради изригването на вулкана. Така че мисля си, не е трудно, отваряш, пишеш 2 реда и какви ограничения има. Също така Българското министерство направиха много добро мобилно приложение, през което може да следите и да гледате в реално време каква е безопасността, има ли някакви ограничения в дадена държава. Ето тук някъде отгоре ще изпиша точно и името на приложението, защото в момента не мога да се сетя как беше. Третото нещо, което гледам е в коя част, примерно на даден град ще отседна. Понякога хората гледат да бъде най-нискобюджетно, а те де-факто тези места за настаняване не са в централната част на града. Винаги са така в по-крайни квартали. Но аз гледам, по-скоро предпочитам да платя една идея повече за нощувка, но да бъда в централната част, за да не давам излишно пари за градски транспорт, таксита или някакъв тип придвижване. Защото определено в много европейски държави градският транспорт или такситата са изключително скъпи, а и така понякога излиза доста по-солена почивката. Другото нещо, което е за мен е много важно, с какъв тип самолет ще летя. Аз през последните няколко години отключих една доста интересна аерофобия, нямам си на идея как може да го отключа, преначето, че аз имам по 15-20 полета на година, но откакто двата самолета Boeing Max се разбиха преди няколко години, от тогава някак си отключих тази аерофобия и спрях да летя на самолети Boeing. През последните месеци, особено като гледам, тази компания също и продължава да има най-различни проблеми под техните самолетни машини. Така че гледам винаги с какъв тип самолет ще летя. И Airbus ме любим, естествено. И последното нещо е гледам
как най-удобно и най-лесно да стигнат до дадената дестинация. Защото в много случаи, ако избирам ниско тарифна авиокомпания, те ще летят до по-далечните летища. И доста по-трудно ще се придвижа от точка А до точка Б, както и в някои случаи отново транспорта е доста скъп, даже в повечето случаи може да стане така, че автобуса или влака да ти струва повече от самолетния билет, който си закупил, примерно на Wizz Air, Ryanair или EasyJet, и де-факто почивката ти отново да ти стане така по-скъпа, отколкото ако си вземеш нормална авиокомпания. Какво взимаш винаги със себе си на път? 5 неща съм сложил. Първото и най-важно нещо е, освен личната карта, да взема със себе си и паспорта, макар и да се намирам в Европейския съюз. Просто с една приятелка, Мирче, здравей ако гледаш, имахме една така доста конфузна ситуация в Малта. Тя си загуби личната карта, нямаше и паспорт със себе си. А в Малта българско посолство няма. Много сложно беше абсолютно цялата процедура, как да се прибереме обратно в България и от нея още допълнително дни и много разходи допълнителни. Заради това от тогава отидох директно в полицията, направих си един паспорт и винаги със себе си имам паспорт и лична карта. Паспорта го слагам в хотелската стая, личната карта с мен, а ако се изгубя портмонето, тогава вече да имам и паспорт. Следващото нещо, което гледам винаги да нося със себе си, е малко несърчи с най-различни лекарства. Основно, примерно за главоболие, за стомашни проблеми, за зъбобол задължително винаги вземам, примерно парацетамол и упсарин и някакъв витамин С, нещо от сорта. Просто винаги, когато човек е на път, може да се разполее и примерно ако го фани температура по нощите и няма отворена аптека, вземаш от несесерчето една таблетка и се успокояваш. Така че това е винаги. Не тежи и не заема много място. Следващото нещо, което взимам винаги със себе си, външна батерия на телефона за зареждане. Също така оборудването за заснемването на видеята през последните 2 години винаги е с мене. И последното нещо, което не е последно по важност, е да взема книга със себе си, когато ще летя. Преди около 4-5 месеца аз преоткрих, че четенето на книга по време на полет изключително много ме успокоява. И много така ме унася и времето минава мигновенно. Така че съветвам не да слушате книга от Storytel, ами да вземете истинска книга да прочетете и да се потопите. Предпоследният въпрос е: каква е най-необичайната храна, която си опитвал по време на пътуване? Не бих казал, че съм опитвал нещо, кой знае колко необичайно, поради причината, че аз съм доста капризен относно темата хранене. Визуално не ми ли хареса дадено ястие, аз няма да го опитам. Примерно свински уши, опашки, крачета, за много хора са деликатесно, не и за мене. Единствено бих казал така по-странно нещо, което съм опитвал, е една наденичка, която има в Финландия и в Естония. Казва се мустамаккара. Тя е черна наденичка, вътре има кръв, най-различни някакви кранти. Предполагам, че ще бъде нещо като българската кървавица, но не искам да знам повече, защото ще ми стане лошо. Но да, бих казал, че така необичайни храни не опитвам. И последният въпрос е: трудно ли е да популяризираш канал на тема пътуване? Бих казал да, защото през последните години, особено след COVID-а, изключително много хора започнаха да правят съдържание, видеосъдържание на най-различни теми. И така конкуренцията стана много по-голяма, отколкото примерно е имало преди няколко години. Просто самите социални мрежи са толкова активни в последно време, че човек трябва да бълва изключително много видеосъдържание, снимково съдържание, за да може по-бързо да се изкачи по стълбичката. Аз нямам все още някакъв взор, просто това за сега на мен е като хоби, което го правя. Но дано в бъдеще постепенно да стане и в професионален план. Но да, трудно е да се популяризира канал и то най-вече на тема пътувания.
Това бяха въпросите, които ми зададохте, приятели. Много ви благодаря, че бяхте така активни. Интересни бяха въпросите, както и ми беше приятно да отговоря на всеки един от тях. Ако това видео ви е харесало, може да се абонирате за канала ми Скамбанката, за да не пропуснете нито едно видео, както и да ме последвате в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok. Обичам ви и ще се видим с вас доста скоро отново.